Здравейте ли, потребители на VBOX и YouTube. Това е втория, всъщност третия епизод, първата част. Казах ви, че ще гледам да правя повечето неща с вас, но днес копах в мината и направих 3 допълнителни честа. Открих 16 въглища в повече, редстоун, диаманти, желязо и злато. И извадихме от градината, т.е. от насъжденията, които засадихме във втория епизод, една тиква. Сега отивам да проверя дали има нещо. И всъщност вече на мен ми се промени скинът. Вече имам и скин, ето го. Дано да ви харесва. Той се променя, затова някой път може да стане на момиче, но аз няма да сменям името, тъй като каналът се казва Minecraft Gunmaster 600. Така че дано да ви хареса музиката. Това е една от любимите ми песни. Не знам на вас дали ви харесва, но... проклета е тази пшеница. Така че отиваме до там. Който иска да разбере как се казва песента, нека моля да ми пише на лично съобщение, а не в коментарите как се казва песента. Ще помоля да харесвате Facebook страницата, да ме последвате в Twitter, да се абонамирате за мен в VBOX и YouTube. Тази пътиква нещо много бързо ражда. Ще отглеждаме животни. Вече знам на къде има. Или поне си мисля, че знам де, но ще гледам да открием спаунер в близкото бъдеще, т.е. в следващата част на третия епизод. Ако ви кажа, че ще ви помоля да казвате в коментарите какво искате да направим в следващия епизод или последващият, не се знае какво ще направим. Имаме достатъчно камъни, заради което не се колебая да пусна вече чудовищата, да го направя на по-сложен етап в видеята. Ще построим една кула от камъни. От която ще убиваме тези същества, наречени чудовища. Само че все още се чудя къде да е. И съм им харесал едно от местата, през които минах в първия епизод, тъй като е по-равничко и мога да мина там в това. Ето тук исках да направя. Има прасенца. Не знам как обаче мисля да прикарам още едно там около къщичката. И да ги затворя тия двете деца там. Защото
Нямаме моркови в момента. А спаунерът, който искам да открия, ще се радвам ако бъде на зомбита. Един на зомбита, един на скелети. Затова, айде тук така да е тая. Само с вашата подкрепа мога да снимам повече видеа. Може да не ви харесват видеята ми, защото говоря пълни глупости в тях. Но мога да ви давам идеи за хубави, лесно направими къщички. Например, утре може да построиме, всъщност в следващия епизод, който ще кача утре и ще снимам утре, ще направя фермите и един обор някъде тук. Ще потърся джунгла, за да вземем какаови семена и най-вероятно направим бисквитки в следващите епизоди. Знам къде има кокошчици, така си мисля поне. И в втората част, която ще започне след... Не. Първата част ще свърши, т.е. това, което сега снимам, ще свърши след 2 минути. И ще отидем в следващата част, ако се готова кулата. Ще отидем да търсим кокошчици, овце, крави, които кокошчиците ще ги намерим и ще изчакаме да ни пуснат малко яйчица. Някъде към 32. Овцете и... Не. Овцете и... Козлет и кравите. Козлете аз. Никога си правя. Кравите ще ги отведем до къщичката. Виждам слънчогледи тук. Ще ходя да си взема някаква, да видим каква боя пускат те. Кошки. Не да мисля, че знаех къде са. Отивам да си ги отведем в къщата. Докато ги водя, ще паузирам клипа, защото може да не ви е интересно как ги водя. Затова пауза. Ето, че прибрах кокошчиците. 3 са. Сега ще направя на кошарка. Не знам дали ще ми стигнат пръчките, така че може да излезем от къщата, да събереме. Няма ми стигнат. Просто като знаете, че аз ще направя врата от тия за кошарките и